От хилядолетия насам чаят е не просто напитка, а изкуство, ритуал, практика, начин да се свържем със себе си и другите. Днес ще ви разкажа за Камелия синенсис, удивителното растение, от чието листа се раждат 6 основни вида чай – бял, зелен, жълт, улун, черен и пуер. Разликата между тях не е защото са от различни части на растението, а в метода и технологията на обработка на листата. Качеството им варира според вида на почвата, надморската височина, на която се отглеждат, влажността на въздуха и куп други условия. Камелия синенсис е истински дар за нашето здраве. В него се крият мощни антиоксиданти, катехини и полифеноли, които помагат на клетките ни да се защитят от ежедневния стрес и стареене. Редовната консумация на чай помага за поддържане на нормален холестерол, подобрява еластичността на кръвоносните съдове и подпомага баланса на кръвното налягане. Тези ефекти са свързани с понижаване на риска от сърдечно-съдови заболявания в дългосрочен план. Чаят съдържа кофеин, но в по-малки количества от кафето и нещо повече – L-теанин. Това е аминокиселина, която засилва фокуса и концентрацията и успокоява ума, без да ни приспива. Това е причината след чаша китайски чай да се чувстваме едновременно будни и спокойни. Усещане, което при гонгфо метода на приготвяне се засилва още повече. Различните видове чай действат различно на нашето тяло. Белият чай е най-деликатният от всички. Листата му са само изсушени, без последваща обработка, което ги прави изключително богати на антиоксиданти. Той е известен със своето нежно действие. Поддържа кожата ни здрава и сияйна, помага за хидратацията и често го наричат чая на младостта. Зеленият чай е символ на жизненост. Освен че стимулира метаболизма и подпомага изгарянето на мазнини, той подкрепя и мозъчната функция, подобрява паметта и концентрацията. В Китай го наричат напитката на сърцето и ума. Редовното пиене на улун и пуер чай подпомага усвояването на мазнините. Пуер чаят се подлага на специална ферментация и с времето озрява като добро отлежало уиски. В традиционната китайска култура пуерът се смята за балансиращ и прочистващ. Помага за регулиране на храносмилането, подкрепя детоксикацията на организма и е ценен приятел след тежка храна. Много хора го наричат чаят на дълголетието, защото е свързан с дълга хармонична старост. Нутриентите в чая са изключително ценни за имунната ни система. Редовното пиене на чай работи тихо, но последователно за нашето здраве. Той е ритуал, който носи баланс, забавя ритъма и ни връща в настоящия момент.